бележка. Репетицията на сцената. Така е, на сцената. Няма къде да си сложа кафето. Няма. Здравейте, колеги! Започваме се знаете, а? Първа репетиция направо на сцената. Колко е краставицата днес? 2,65. Много е. И отново чайка, а? Готово. Не му вря главата. Преди 10 години му казаха, че Чехов не е за всеки, но... Защо представлението е беше лошо? Така е, представлението беше добро. Здравейте, колеги! Как сте? О, здравей, колежке! Пак си се накончила. Като за първа репетиция. Глупости! Първа репетиция. Като гледам пак ще играя последна дупка на кавала. Още я болича времето ни дадоха главната роля. Напротив, момчето ми. Вече, ама въобще ли ми пука. Тук съм само за трудовия стаж. По-важното е, че мъжете още ме харесват. Така е. Здравейте, хора! Тук ще репетираме. Да, тук. Здравей, папе! Види, вършиш! Цяло лято не съм те виждала. Как си? Супер! Да знаете, хора, какъв мотор видях на събора в Яво. Харли Дейвидсън, Soft Limit, 2016 година. Страхотен. Очите ми останаха с него. И фрокера, който го беше възседнал, нали? Всички рокери са пичове. За разлика от артиста. Така е. Добър ден, аз съм новият ви колега, предполагам, че знаете. Вие сте този, който ще играе доктора, нали? Така е. Казаха ми, че тук си говорите с имената на героите, така че да се представя. Евгений Сергеевич Дон. Тръгвай. Полина, много ми е На приятно. мен също. Фамилията е Краска, благодаря. Харесва ми, така че може да се обръщате към мен с нея. Дорм. Шамраев. Вие предполагам сте... Сори? Така е. Сори. Надявам се да се сработим и да направим добра постановка. За сработването ще се сработим. А дали ще е добра? Че защо пиеста е хубава? Заповядайте, седнете тук. Благодаря. Здравейте, колеги! Радвам се да ви видя тук отново готови за работа. Така, пиесата ви е раздадена, нали? Ролите разпределени. Аз, разбира се, ще кажа няколко уводни думи, след което ще искам да чуя вашето мнение. Вие знаете за моето пристрастие към този велик автор. Повечето от вас преди години поставихме тази пиеса. За мен това беше едно вълшебно преживяване, към което искам да се върнем отново. Заедно. Така ли е, Тори? Така е. Как се виждаш, ми се малко изгоря? Да, така е. Да чуем и доленът на нашия театър, строгият управител на имението Шамраев. Репетиции на маса няма ли да правим? Ще правим, разбира се, тук на сцената. На тия фейк. Поне облегалки да имаха. Това е новото в подхода. По този начин искам да ви накарам по-бързо да се изправите и да заиграете на сцената. А когато пред актьора и във вас всички знаят какво се случва, нали? Кафенца, цигари, някой ще извади бутилка уиски да почерпи за нещо и банкета започва. Но извинявай, ако имаш проблем с кръста, можеш да си вземеш един стол с облегалка. Нямам проблеми. Добре. Ще имаме нужда от нови хора, затова съм поканил един актьор за ролята на доктора и го очаквам всеки момент да дойде. Той вече е тук, шефе. Къде? Извинявай, колко съм разсеян. Случва се. Да. Запознахте ли се с колегите? Да. Колегата е много подходящ за тази роля, защото знаете, че докторът има дрес с пиесата. Спокоен, уравновесен, добър слушател. Затова всички се обръщат към него за съвет и да споделят болката си. Когато поставихме тази пиеса преди години, естествено аз играх тази роля. Боже Господи! Умряла циганката, дето го хваляше.
Така, да вървим по списъка нагоре. Борис Тригорев. Известен писател, когото Нина далеч не се влюбва. Да, преди 10 години изглежда къде няма съмнява някой се влюбва в мен. Ще се влюби, защото не външният е важен, а душата на един голям писател. Така, нагоре по списъка... Като ходите така нагоре по списъка, не забравяте ли някого? Кой? Учителят Медведенко, съпругата Маша. Медведенко ли? Добре, че ме подсети. Да си спомням каква е ролята му в пиесата. Постоянно ходи след жена си и вика: Маша, да се прибираме вкъщи, детето е гладно. А Маша не иска да се прибира, защото е влюбена в Константин. Моята идея за този образ е да не се появява на сцената, а да бъде глас отвън, от улицата, да, който от време на време ще се провиква: Маша, да се прибираме вкъщи, детето е гладно! Гениално! Направо гениално! Да. Имаме проблеми с Маша. Ще ви Маша. Заставам пред това момиче, нашата незадалечна. Как се чувстваш сега, когато мечтата си започна да се сбъдва? Каква мечта? Да изиграеш тази роля. Честно казвам, никога не съм мечтала за нея. Не мога да повярвам, шегуваш се, дали? Не се шегувам. Не, ти си първата актриса, която ви иска да изиграе незадалечна. И защо? Как да ви кажа? Живота тогава, хората, мислите им, мечтите им са много далечни. Сега животът е много по-интересен, много по-динамичен. Техният начин на изразяване също е много по-различен от нашия. Наистина, романтично, красиво. Но се притеснявам дали ще мога да го направя така, че да не бъде фалшиво. Не знам, съмнявам се. Съмнението е присъщо на мислещите хора. За лекомислените всичко е лесно. Браво, докторе! Умница не е тя, умница. Ще го направиш и си любимата нектрица. Това го казва на всички. На тебе естествено, но беше много отдавна. Сега наред са формали. И стигнахте до Константин. Младият писател, който е лудо влюбен в очарователната Нина. Къде си? Ще владеш? Няма го напусна. Емигрира в Норвегия. Норвегия. Какво ще прави в Норвегия? Ще лови риба. Там има много риба. Така е. Защо не вземете Красимир? Той ще се справи. Кой Красимир? Оля Пълнички? Да. И как го виждаш с това шкембенце, да се обяснява в любов на Нина? Тя как ще го хареса? Ще се преструвам, нали съм актриса? Ще се преструваш. Трябва да е искрено. Ще намеря кой да го играе. Ще отида утре в Бицис и ще взема някой. Вече няма Бицис, шефе. Как да няма? Има, но вече се казва надпис. Надпис, Бицис, сета е. Хваща утре един за ушите и тука. Так му по-бързо ще навлезе в занаята. И стигнахме до Ирина. Майката на Константин. Известна актриса, любимата актриса на цяла Москва. Така. Тя пък къде е? Само не ми казвайте, че отишва в Амстердам на улицата на червените фени. Минало и е времето на нея. За тая работа специално. Не е така. За всеки влак си има пътници. Сигурно още долу бачето. Какво баче? Нашето е театъра. Това е безобразие. Ще работим ли или ще пием кафета? Тя не пие кафе, тя работи там между репетиции. Работи между репетиции. Значи, барчето е по-важно от репетиции. Какво да прави жена? Ще я заплатил театъра, заплати. Тук правим изкуство, а той ми говори за пари. Закъснявай, съжалявам, много съжалявам. Господин режисьор, моля ви да ми простите, няма да се повтори, обещавам. Не, вие ми се сърдите справа. Моля ви, искате ли да ми падна на колене? Да. Много ме боли коляното и ако падна няма да мога да се изправя, но нали знаете колко съм отдадена на театъра. Театърът е моята единствена любов. Още едно мъще. Какво да направя? Дайте ми ръката си. Ах, колко е студена. Аз ще е стопля, ще е стопля. Сега. Седи.
Чайка ли ще прави? Бътни. Какво? Къде стигнах? До Маша. Какво баш? Нямаме Маша. Види ли подпуск по майчество, не е бременна. И аз откъде да знам, че е бременна? Ти трябва ли си да ми забележиш? Не мисли, че е напълнява, тя нали обича да си хапа. Не. Ще се ходи при директора, ще се ходи, ви казвам. Това театър ли или? Един е отишъл за риба в Норвегия, другата прави кафета в барчето, а третата забременява. Вие да ме пита. Колко става часа? Така сега. Имам час преди да пролекне. Аз ти. Изпадаха му зъбите, но не се отказва Чехов. Не е така. Трябва да ти изпадат зъбите, за да правиш чека. Видите как се завиждат? Ще играеш ли на заречна? Още си спомням текста. Хора, лъвови орли, ядовици, рогати елени, гъски паяци, безмълвни риби и морски звезди. С една дума целия живот. Целият живот завърши печалния си кръг и угасна. Чакам аплодисменти. Какво ви става? Случило ли се е нещо? На теб ти се играе, но на нея не. Защо? Какъв е проблема? Едно не мога да разбера. Защо иска да се връща в миналото? Прави ли се вече тази пиеса? Баста, да вървим напред. Ние всички го искаме. Той го иска. На времето пиесата не се хареса, но майната на тия, които ни я харесаха, на мен не хареса. Значи реваш, с нови хора, с нови идеи. Така е. Реванш. Чакай, тръгвам и аз. Не се запознахме, приятно ми е. Приятно ми е Дорно. Ирина. Добре, изглежда. Благодаря. Хайде, стига си се чупила, ставай да пием кафе. А вие идвате ли? Забрави се краставицата. Няма ли да тръгнем всички? Без мен. Ти отивай. Интересна трупа сте ви. Различни характери. Това е нашето богатство в разнообразието. Така казва той, режисьора. Така е. Сорим ли имитираш? Не, защо? Съгласявам се. Прав е. Режисьорът винаги е прав. За себе си. И каква е историята? Не ми се говори сега. Нека се опитам да отгасна. Забелязвам, че изпитваш неприязън към режисьора и към Ирина. Логично е да предположа, че те е пренебрегнала за някоя роля, давайки я на нея. Не е някоя роля, а Нина Заречная. И не изпитвам неприязън, а го мразя. Мразя го. И него, и нея мразя. Кой се моля ви? Защо? Защо му трябваше да се връща отново към тази проклета чайка? Добре, хайде да вървим. Ще ти изпратя. Минаха 10 години. Тък му бях забравила и бях простила. Ама... Ще метем ли? Ще метем. Хубава работа. Културни хора, артисти, чопляценки на сцената. Боживо да не Колко е краставицата днес? 2,40. Пак е скъпо. Ето ви го и Константин. Отивам аз в Вити. Напи. Добре, и казвам. Дайте ми едно момче с хубав сценичен глас. И те ме дават него. Я кажи нещо да ти чуят гласа.
Не знам какво да кажа. Кажи, как се казва, че ти е много приятно там и нали? Да. Казвам се Константин и ми е много приятно, че ще работя с вас, но малко се притеснявам. Чухте ли какъв глас, а? Хайде да запознайте с колегите. Аз съм Борис. Полина, здравей. Не е ли много малко, защо е някакъв проблем? Мала, докато ние се работкаме тук, той ще порати. Хайде, колеги, може би ще го са запознанствата така. Днес ще репетираме сцената, която Нина Заречная ще играе пиесата на Константин. Хайде, към сцената. Всички се обръщаме към сцената и гледаме с интерес. Константин, не сядаш? Това е твоята пиеса. Стоиш прав по страни и се вълнуваш. Готова ли си, Мила? Да. Хора, лъвове, орли и яребици, рогати елени, гъски паяци, безмолвни риби, морски звезди, с една дума, целият живот. Целият живот завърши, печалният си кръг и угасна. Вече хиляди векове, откакто земята не носи върху себе си нито едно живо същество, и тази бедна луна напразно пали своята ене. Поливарите не се събуждат с вик жерави, а в липовите гори не се чуват майски бръмбари. Студено, студено, студено. Пусто, пусто, пусто. Страшно, страшно, страшно. Телата на живите същества са потънали в праха, а вечната материя ги е превърнала в камъни, в вода, в облаци, а техните души са покинени в една, общата душа на света. Това съм аз. Добре. Научи ме от тях. Но бягаш по него без загуспи. Какво има? Животът на земята е свършил. Останала е само неодушевена материя, камъни, вода, облаци. А душите на всички живи същества са се сляли с една, твоята душа. Тя страда за изчезналия живот. Това е водещото състояние на героинята. Тя плаче, разбираш ли? И как се очаква да изиграе общата душа на света? Нас са ни учили да играем конкретни хора. Мисля, че на този въпрос няма кой да те отговори. Изключително натоварваш презания от всички души в една. Това в момента не е важно. Важното е, че духът е още жив. Тук става въпрос за борбата между материалното и духовното. Това е важното. А какво се е случило? Ядрена война ли е имало? Откъде да знам? Сигурно от глобалното затопляне. Атмосферата се е разрезила и слънцето е изгорило всичко живо. А не е това, защото е останала вода. Остава да ударят голям метеорит. Да, метеорите, но не е ударил земята, а автора пиесата право по главата. На коя пиеса? Тази, която е написал Константин. Константин нищо не е написал. Това всичко го е написал Чехов. И него ли го е ударил метеорит по главата? Не искам да кажа това. А какво? Вашите метеорити ще провалите репетицията. Момичето, обясни тук на сцената, а не глупости, метеорити. Айде не да продължаваме това. В мен е душата и на Александър Велики, и на Цезар, и на Шекспир, и на Наполеон, и на последния пияница. Ало, майко, тази вечер ще закъснея. Нахрани Янко и не го пускай навън да играе. Чуваш ли? Не го пускай навън да играе. Добре, хубаво. Айде, чао, до после. Кой е Янко? Котето ми. Искаш ли да го видиш? Котета? Метеорити? Айде, изчезвай. Напуснете сцената веднага. Не! Първи ще изляза. Ти! Тя за своя какво да прави? Това ли е птицата? Янко ли удари те с метеорит по главата? Янко, Янко. Може ли да си видя кочето? Ще метем ли? Ще метем! Чехов не е за всеки... Нищо не разбрах. Дали би да искаше да каже, че да си чистачка не е за всеки. Пациенти! Това
Това вече на нищо не прилича. На следващата репетиция ще вляза да видя кой ги чопли тези сценки. Артисти! Къде е Зоря? Болене, сезонът на вирусите започна. Закъсняват? Режисьорски номера. Какво се оказва? Всички артисти на сцената, а режисьорът закъснява. Извинете ме за закъснение. Идва за сам. И просто не мога да се нарадвам на хубавото време. Тихо, свърчево, птичките пеят и се казвам: време за любов! Да, любов! Добре ми играе. Още нищо не си видял. Така, къде имаме тук любов? Да, сцената, в която Константин прави последен опит да спечели любовта на Нина. Хайде, мили деца, липайте към сцената. Тези, които не участват, може ли да излязат? Да, разбира се, за какво вие да гледате любовни мъки? Излезте, разходете се, порадвайте се на хубавото време и се оглеждайте да не вземе да падне някой мисури. Много смешно. Не, много малко е, да намерим не е смешно. Те теории. Да, да сменим настроението. То ти остана? Няма да преча, обещавам. Да, разбира се, ще помагаш. И така, да ти изясним ситуацията. Тази сцена е в края на пиеса. Нина отдавна е напуснала града, живяла е в Борис, който след като и се насища, е изоставен. Любовта си към нея почти изгасвала. Но несподелената любов винаги остава заради жар, което може да я разпали отново. И ето, тя идва. Но идва момент, когато Борис също е тук. Майка. Майка ти нали знае, че обича Борис? Да, разбира се, аз познавам пиесата. Познавам се. Ти я познаваш, не мога да кажа. Аз като моята фалва. Тя горката. На мен не е работа, мога да кажа. Да, ти си мислиш, че идва при теб. Но тя търси Борис. Ударът е жесток, нали? Да. Константин не може да го понесе и посяга на живота си. Пиу, застрелва се. Нещо времето може да се случи такава история. И аз не вярвам някой да се гръмне заради мен. Точно за това тази пиеса е уникална. Шедьовър. Да започваме. Хайде, Нина. Готова ли си? Да. Начало. Нина, вие сякаш пречувствах. О, добрата ми нагледна моя, тя дойде. Няма да плачем, няма. Тук има някой. Няма никой. Заключете, иначе ще влязат. Никой няма да влезе. Момент. Нина, какво е състоянието на Нина? Тя е объркана, лута се, както в мислите си, така и в действията. Може да се каже, че е малко. Мръднала. Точно така. Няма проблем, това е обичайното ми състояние. Добре, айде повтаряме. Да. Нина, вие сякаш пречувствах. О, добрата ми нагледна моя, тя дойде. Няма да плачем, няма. Тук има някой. Няма никой. Заключете, иначе ще влязат. Никой няма да влезе. Нека да ви погледам. Топло, хубаво. Отслабна ли сте? А очите ви са станали по-големи. Нина, защо не дойдохте до сега? Страхува се, че ме ненавиждате. Всяка нощ сънувам, че ме гледате и не ме познавате. Чувате ли вятъра? Тук е хубаво, топло, уютно. Аз съм чайка. Нина, аз се проклинах. Късах писмата и снимките ви. Животът ми стана непоносим. Страдам. Зова ви, целувам земята, по която сте ходили. Накъде си да погледна, виждам вашето лице. Ласкавата усмивка, която ми светеше през най-хубавите години на моя живот. Нищо не става, не мога да го направя. Хареса ли ти избор? Изпълнението ли? Не. Как го е написал? Това ви, целувам земята, по която сте ходили. Накъдето и да погледна, виждам вашето лице.
ласкавата усмивка, която ми светеше през най-хубавите години на моя живот. Красиво е. Карате да се влюбиш отново. Нали? Достатъчно за днес. Да вървим, доктор. Той защо не каза нищо? Вижда, че не се справим, нали? Забеляза ли, че когато той казваше текста, се представяше жената, на която го казва. Сякаш гледаше в очите. Аз даже не помня къде гледах. Нормално. Първа репетиция е. Не се притеснявай, ще го направиш. Представи си само момичето, в което си влюбен и ще стане. Няма такова в момента. А преди? Не вярвам да не си бил влюбен, поне веднъж. Бях, но тя... Несподелена любов? Да. Майната й, ще се влюбиш отново. Животът едва сега започва. Хайде да се отиваме и ние. Искаш ли да те метна до някъде? Добре ли? Да. Добре. Хайде. Стенографа няма ли да дойде да каже как точно трябва да бъде? Знаете, художниците са много заети хора. Да, ще ми дойде 2 дена преди премиерата и ще започне. Дървета, да, така, добре. Този портрет на Чехов какво прави, да? Виси. Да се свали и да се сложи дърво. Нямаме дърво. И като нямаме какво прави, аз отивам на мястото на портрета и ще играя дърво. Това събете ли са? Да. Нина, спомниш ли си в онази сцена с Константин? Каза, че се луташ. Както мислите, така и действате. Спомня, да. Искам да се слута между дърветата. Точно така. Да. Всички ли сме тук? Полина няма. Има вирус в театъра. Има! Вирусът на апатията е влязъл в този театър. Колега, искам да видя осветлението върху декора. Само върху декора. Дай. Вау! Вече му казва от сърцето на художника. Нина, какво правиш там? Репетирам, лутам се. Остави това. Ще репетираме сцената с представление. Какво има? Този образ нощи продължаваме на това. Не разбирам защо изобщо трябва да го има в пиесата. Щом го е написал, значи е трябвало. Ето къде я докарахме бе хора. Ние да казваме на Чехов какво и как да пише. Вие какво правите? Да видя нещо. Коя е? Читачката. Тук няма. Ето ги! Да попитам аз сега, могат ли да се чоплят семки на сцената? Не може. Като не може, кой ги чопля тези семки? Кой ги чопи тия семки? Вие на футболен мач ли сте? Там се чоплят семки. Да, там чоплят семки. Вие артисти ли сте? Или футболни хулигани? Те са футболни хулигани. Сега си ме спонтирал. Сега си ме... чакай. Ти си любимата ми актриса. Не съм си никаква актриса. Аз съм читачка.
Защо се обиди? Защото ви казахте, че е актриса, а тя е чистачка. Интересна жена. Естествена, импулсивна. Да. Защо не взимам за ролята на баща? Става, нали? Но вече съм ангажирал друга актриса. Коя? Директорката на театъра. Какво? Тя е актриса, не знаете ли? Бивша актриса. Какво имаш против нея? Аз ли? Нищо. Просто няма да можем да се разказваме мръсни вицове. Защо? Може да я харесат, нали знаете, оня за това, дето бил толкова зле в леглото, че надуваемата му кукла е избягала с един дюшек. Извинявам се. Давай, Лена. Започвай. Хора, лъвове, орли и яревици, рогати лини, гъски, паяци, безмълвни риби, морски звезди, с една дума, целият живот завърши печалния си кръг и угасна. Вече хиляди векове, откакто земята не носи върху себе си нито едно живо същество. И тази бедна луна на празно пари своя Фенер. Фенер! Какъв е този пас? Какво не разбираш? Сегата е мъртва. Хора, лъвове, яревици, всичко е в миналото. Къде е страданието? Къде са сълзите по изгубеното минало? Къде са? Не ги виждам! Миналото! Турачили сте се във вашето минало и не искате да излезете оттам. Искате да го правите ли? Вие сте като онзи мъж от картината Сцената от потопа, знаете ли? Баща му, жена му и детето му се давят. И той решава да спаси първо баща си. Да спаси миналото си! Соре, ти виждал ли си тази картина? Не. Ние двамата с теб сме живяли общо около 120 години. И за тези 120 години не сме видяли картината, което едно 25 годишно момиче е видяло. Не сме. Не знаех, че има интерес към това изкуство. Рисува много добре. Виждал съм нейни картини. Така ли? Виж ти, актриса, художник. Талантливо момиче. Да, талантлива е. Интересна е тази картина. Бащата е миналото, жената настоящето, а детето бъдещето. Кое е да спасим? Кое е най-важно? Всичко е важно. Тя е само на 25. Почти няма минало. Още не осъзнава, че миналото е капитал. Капитал, който работи за бъдещето. Благодаря ти, Сори, благодаря ти. Само ти ме разбираш. Знаеш ли, ти си любимата ми актриса. Аз съжалявам, че... Че каза каквото мислиш. Щом съм го казала, значи съм го мислила. Но не трябваше, обидих ви. Не се притеснявай. Всичко е наред. Не съм се обидил. Това, което се случи, е напълно нормално. Конфликт между поколенията. Да, но ние, младите, често не оценяваме това, което сте направили. Да. А ние по-старите казваме, нищо не става от тази дещата младеж. Сетих се за една пиесна. Казваше се "Обещай ми светло минало". Обещавам. Обещавам ти светло минало.
Беше ми хубаво да те прегръщам. Какво? Малкия, нещо май много бързо започна да ми се отваряш, а? Не ми бяга, Какво става на гонените не ще играят? Сега ще ви той, ще му набия кратката от малко малък. Остави ги, луди млади, нека се гонят. Какво правите? Гонят се. Да. Нас вече няма кой да ни гони. Трус, конче, хубаво ли ти е? На мотора си иде след как да си давай га. Здравейте, колеги. О, здравейте, госпожо директор. Благодаря, добре. Как върви пиесата? Ще направим ли? Добре, щом вие сте тук, няма начин да не я направим. Не знам. 2 години не съм играла и ми е малко притеснено. Ще се справите. Ще се справите. Режисьора? Още ли го няма? Той напоследък често закъснява с неговото ново хоби. Какво хоби? Посещава обсерваторията и гледа за падащи метеорити. Шегувам се! Имаме така закачка в театъра. Ето, виждате ли, забравила съм, че актьорите обичат да се шегуват. Здравейте! Здравейте, госпожо директор. Защо така официално познаваме се толкова време? Така е ред. Вие сте директор, а аз актриса. Мислех, че всичко е забравено. Кое да е забравено? Това, че избраха мен за директор. Това ли? Разбира се, че съм забравила. Виждате ли, всичко стана много добре. Защото това директорството изобщо не е за мен. Суха, скучна работа, аз съм актриса. Обичам да играя, обичам аплодисментите на публиката, обичам сцената. Ела, Борис! Нима съм толкова стара и грозна, че можеш без стеснение да говориш пред мен с други жени. О, че се обезумявам. Прекрасен мой ненагледен, последна страница от живота ми. Ако ме напуснеш дори за 1 час, няма да го преживея. Ще се побъркам. Изумителен мой. Повелителен мой. Може някой да влезе. Нищо. Аз не се срамувам от любовта си към теб. О, съкровище мое, луда глава, исках да безумстваш. Но аз не искам. Няма да те пусна. Ти си мой, ти си мой, ти ценият си мой. Браво! Много добре си мисли. Браво, браво. Репетираме, а? Видяхме, че премиерата наближава и се сетихме, че трябва да се репетира. Къде бяхме до сега? Артисти. Вие режисьор не сте прави. Колеги, познавате бързо към работата си. Да знам аз толкова. Госпожо директор, какво правите тук? Нещо не е наред ли? Всичко е наред. Идом да репетирам. Да репетирате, разбира се. Трябва да се репетира. Научихте ли текста? Да, но без репетиции няма как да стане. Да, без репетиции не може. Няма как да стане. Госпожо, смятам, че не е уместно да репетирате с тях. Защо? Нали ще играем с тях? Да, но вие сте директор. Вие не знаете. Да, знаете, но сте забравили колко злобни могат да бъдат артистите, особено жените. О, знам. Ще ви правят номера на сцената, да ви объркат, ще ви удобват, ще ви разнасят, ами мъжете. Какво мъжете? Знаете ли как ви гледат? Даже в момента. Не се обръщайте. Как ме гледат? Направо ви разсъбличат. Поглед. Всички мъже го правят. Не всички. Особено този новия. Дор? Забеляза. Оказвате голям. Когато се ръкувахме, той дълго време ми държа ръката и... Коя ръка? Тази. Така. Да. И леко я притискаше. Така ли? Ето видяхте ли? Днес ръката, утре кой знае какво. И вие искате да репетирате с тях. В никакъв случай. Ще репетираме отделно, двамата. Аз ще ви подготвя.
Ще дойдете на последните там няколко репетиции. И така, колеги, за съжаление, госпожа директорката има неотложни ангажименти и ще ни остави да се работи сами. Довиждане, колеги! Довиждане! Казахте ли? Какво? Вие сте любимата медсестра. Аз стига глупости. Няма да те... с директорката. Да, тя е директор. А вие сте обикновени артисти. Така, какво ли сте, бе? Откъде да знаем? Константин Нина. Последната ли среща? Значи тези, които не участват, могат да излязат. Никъде няма да ходим. Закачките с директора приключи. Сега, сериозно. Искам да бъде като представление. Осветление, музика и публика. Сядайте. Тук нямаме музика. Какво нямаме? Нямаме музика, имаме ефект на вятър. Ефект на вятър, аз знам, че е ефект на вятър. Аз казах ли сериозно? Ефект на вятър. Айде, ми дойде. Да. Не ви чувам. Да. Добре. Осветление. Музика. После вятъра. Начало. Нина? Вие? Сякаш пречувствах. По-добрата ми нагледна моя. Тя дойде. Няма да плачем. Няма. Тук има някой! Няма никой. Да досегне, иначе ще влязат! Никой няма да влезе. Слабна сте. А очите са станали по-големи. Нина, защо не дойдохте до сега? Страхувах се, че ме ненавиждате. Всяка нощ сънувам, че ме гледате и не ме познавате. Чувате ли вятъра? Тук е хубаво, топло, уютно. Аз съм чайка! Нина, аз ви проклинах. Късах писмата и снимките ви. Животът ми стана непоносим. Страдам! Зуба ви. Целувам земята, по която сте ходили. Накъдето и да погледна, виждам вашето лице. Ласкавата усмивка, която ми светеше през най-хубавите години на моя живот. Защо говори така? Нина, защо? Защо говори така? Останете тук, моля ви! Не си отивайте! Нина! Нина! О, не става много яко. Как го направя? Аз направо да стръгна. Не помня как излязох от сцената. Бях искрен. Естествено, че беше искрен, иначе не става. Гледайте в очите и... Не. Чакай. Не. Не ми казвай, че... Това е театър. Ние играем роли. Какво сега? Положи се два пъти на мотора и... Слушай, аз не мога така. Съжалявам. Хайде да сходим. Ставай, няма да се нося. Гледай го ти, ще ми се влюбва. Сега остава само да се гръмнеш като героят в пиесата. Спокойно, няма да се гръмна. Нямам с какво.
и стават зелени. А тя пита, а твоите? А моите са кафеви. Ама като ви правят фреска любов, стават бели. Това е проверено на гинеколога, ето и казва, госпожо, вие само преди месец родихте и сега пак сте бременна. От родилото направо в леглото ли отидохте? А не, първо направих мусака. Ай, сега смъртните един малко по-често. Дай да те удивите. Срещат се трабанци за положа. И за пролета каза, так, кашон. Моята кашон, да съм кашон, ама не да разманевява отзад. Случило ли се е нещо? Обадиха ми се от болницата. Константин се нагълтал с някакви хапчета и... И? Не, жив е, но... Той е млад. Ще се обави. Добър ден! Много сме кротки днес. Нещо се е случило. Какво? Добре. Ще разберем. Виждам, че Нина вече е на сцената, така че да започваме. Нина, сцената започна да се получава, но ли още малко емоция, още малко. Искам да създадем атмосфера за едно добро изпълнение. С осветление, с музика. Хайде! Уживо бе хора, какво ви се влачите? Да не сме на погребение! Осветление. Музика. Начало. Стоп. Мила, какво става? Добре ли си? Започваме. Елени, гънски паяци, измъзни риби, морски звезди, с една дума, целият живот. Целият живот завърши печалният си кръг и угасна. Вече хиляди векове, откакто земята не носи върху себе си нито едно живо същество. И тази бедна луна напразно пали своята име. Поливарите не се събуждат с тих жеръм, а в липовите гори не се чуват майски бръмбари. Студено, студено, студено. Пусто, пусто, пусто. Страшно, страшно, страшно! Това е право бе обичай. Си жестоко, си жестоко. Пусти ме, чуваш ми, пусти ме! Аз съм убиец! Убиец!
Ще дойде. Не знам. Мина цяла седмица. Трябва му малко време. Още малко време. Бяхме толкова близо до премиерата. А сега не знам какво да правя. Всички са толкова объркани и... Младежът така. Той е тук, да, в гримьорната е. Така ли? Хей, отивам да го видя. Как ще го зашлеве за двата. Ще ми се затрива той заради една жена. Като че ли е единствената на света. Сорин, добре, че поне ти си тук. Защо мъжете са готови да умрат за нас? Нарича се любов. Как ме изплаше? Да, любов. Тя е тази, която движи всичко в този свят. От любов се раждат децата. Всичко сътворено с любов е красиво. Боже Господи, каква лирична роля си избрал за днес? Да, цял живот играе роли. Цял живот правя театър. Това не е работа. И всеки път си казвам, следващия път ще стане по-добре. Но... Какво но? Става по-зле. Ти си права. Играе роли. Правя се на шут да бъда по-забавен. Но от това олеквам. И всичко, което правя, олеква. И така забравям, че само сериозното може да бъде прекрасно. Но вече. Това не е вярно. Ти съвсем си се предал. Те са прави. Не трябваше да се връщам назад, да поправям миналото. И това, което стана момчето... Той е добре, оправя се. Естествено, че ще се оправя. Той е млад. Той е млад. А ти? Вече си стар и искаш да си ходиш? Да. Първо си довърши работата и след това да ми където искаш. О, госпожо директор, вашите заповеди са закон за мен. Но ми кажи, как да ги убедя да продължим? Как? Няма нужда да убеждаваш никого. Те са тук. Всеки ден. Идват и чакат. Чакат големият режисьор да си домъкне задника. Обърни се всички. Чакат. Здравейте, колеги. Защо са тук? Питай ги. Дошли са да ми гледат сир. Хората обичат да гледат сир. Някои затова и ходят на театър, да гледат сир. Аз им предлагам Чехов. Не става. Чехов не е за всеки. Знаеш ли? Прав. Ти вече за нищо не ставаш. Върви си! Върви си и не се връщай повече! Хайде! Какво чакаш? Става страшно, бе, хора. Шефката някак го захапа. Той какво ще направи? Тихо. Познавах една директорка. Суха, скучна. Къде е сега? Не я виждам. Сега виждам една очарователна жена. Една великолепна актриса. И сега ще го кажа. Кое? Ще видиш. Тихо де. Ти... Си любимата актриса! Те го казаха. О, чак ме заболя. Най-накрая си намери майстора. Извинявай. Заболя ли се? Не. Даже ми стана приятно. Усетих ръката ти. Много е топла. Това май е любов, а? Любов е. Сега какво следва? Репетиция! Аха. Следва репетиция! И какво ще репетираме сега? Ще репетираме фолклор. Той е... Част от представлението. Най-хубавата. Покланяме се и приемаме аплодисментите на публиката. Ако ги има. Публиката винаги има право. Винаги има, но понякога е колкото да ни не обидят. Да, така е. Публиката. Тя не знае и не трябва да знае как сме стигнали до тук. Не знае за нашите скандали, за нашите любови. Тя влиза в салона на театъра с надеждата да получи емоция, да се засмее, да пусне сълза от умиление, да се удивлява. Ако сме го направили, тогава можем да застанем пред нея и да кажем: обичаме ви, не можем без вас.
Хайде го той за покола. Госпожо! Госпожо! Оставете метлата и качете при ръка. Аз не съм артиста. Вече сте. Осветление! Музика!